Искам да те попитам нещо, върху което може би не си се замислил или поглеждал по този начин. Кои са историите, които разказваш за себе си? Не на другите хора, а на себе си и то в главата. Онези изречения, които ти идват, когато се сблъскваш с предизвикателство, грешки или пък даден провал. Дали са аз не съм добър в бизнеса? Защо се захванах въобще с това? Никога няма да направя пари или пък не съм от хората, на които им се отдава. Само, че тези истории не са факти, а са вярвания, които са създадени от твои минали преживявания и от думи на хора, на които въобще дори не е трябвало и да вярваш. Но това, което твоя мозък прави в даден момент, е да вярва и да действа спрямо от тях всеки ден, когато при теб се появи много трудност. Затова се замисли, кои истории те спират повече, отколкото ти служат. И най-важното, в какво трябва да повярваш, за да успееш в това, което искаш. Ако искаш да промениш мисленето си, последвай.